Здравейте, намираме се в квартал Бриз. Тук преди няколко дни беше изсечена една борова горичка. Както виждате вляво и вдясно, дърветата вече ги няма. Казуса, който се разигра между предходната и сегашната администрация, показа една изключително немощ на текущата администрация, защото тя се позова, че предходната администрация процедурите били извършени пред нея, а сегашната администрация не можела нищо да направи. Искам да заявя ясно, като гражданин, жител на квартал Бриз, че това са абсолютни глупости от страна на текущата администрация, защото първо, заповедта, с която бяха изсечени тези дървета, беше изтекла. Второ, администрацията не осъществи никакъв ефективен административен контрол. Кмета още сутринта знаеше, че тези дървета се секат и се затвори очите за това, след като бяха изсечени. Чак след това реши да взема мерки, реши да си прави пиар, че предходната администрация била виновна. И двете администрации са виновни, защото дърветата вече ги няма. И няма какво да се направи по въпроса. Съвсем ясно искам да го заявя. Оттам нататъка районното кметство можеше без никакъв проблем в момента, в който се извършваше тази сеч, да извърши контрол. То не извърши такъв контрол, напротив, затвори се очите до края на деня и чак в края на деня, след като се алармира във всички медии, чак тогава господин Коцев реши да излиза и да си прави пиар с вече отсечените дървета. Така че искам да заявя категорично и ясно. Ефективен контрол не се осъществи върху сечта на дърветата. Другото, което видях като документи, също да е ясно, че разрешителното за строеж тук на сграда, където са изсечени дърветата, е подписано по времето на текущата администрация. Така че едната или другата администрация няма значение, защото в крайна сметка дърветата ги няма.